Hotspot. Hotspot. Две момичета, които са много красиви днес. Как сте? Перфектно. И как си? Супер. Че знаем как се казвате. Кой беше вашия фаворит, от днес? Припомни ми. Рафи, Боги, Александра и Ангел Мусей. Аз ги обичам всичките за втори път вече. Втори път ги обичам. А знаете ли за първи път, че Богомил има рожден ден днес? Да. А я само пожелайте нещо. Пожелаваме му... А, изпейте му нещо. Хепи бърдей. Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday dear Bogi, happy birthday to you. Честито и пожеланието за него. Пожелавам да е най-вече жив и здрав, много щастлив и да спечели X-Factor. Ти? И същото, много обичаме. Много те обичаме, аз те обичам. Много любов. С вас. Да. Добре, момичета, благодаря ви, приятно гледане. Оле. Чао. Hotspot.